Снима един парашутист, ще го хвана ли? Да, в момента се насочва към каца, към ето тук долу на летище Лесново сме на въздушен празник. Браво, право аплодисментите, каца точно в мястото отредено. Чакаме следващия. Вече аз не мога да го намеря този човек. Ето го и следващия. И той се призивява технично. Намираме се на въздушния празник на летище Лесново до София. Интересно, очакваме други атракции. Ето каци следващия парашутист. Ще опитам да го хванаме, сложна работа, ето да. Моля да вашите аплодисменти за последния в групата на Skydive София. Skydive. Изключително причудно. И да, ще радите,